След този трак няма да има други по темата. Левски, София Запад е емблемата. София Запад, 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 София Запад. Аз съм учен, ум, тяло и дух в една посока. На всички останали вече им изтече срока. Не смеят да ни възразят, седат и само Запад. Чи го крепат, хапат, не обичат София Запад. След тази тълпа народ остава само страх. Кои са по-големи? Я пак, че не разбрах. От синьото лице и генерала е вдигнал ръце. Сами срещу всички, то път много сме. Кои сме ние? Сигурно се сещаш. София Запад, по-добре да се оглеждаш. Кои сме ние? Глава надолу свеждаш. София Запад, не е зле да се оглеждаш. Кои сме ние? Сигурно се сещаш. София Запад, по-добре да се оглеждаш. Кои сме ние? Глава надолу свеждаш. София Запад, не е зле да се оглеждаш. София Запад, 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 София Запад. Наредени на стадиона като римски легион. За нас Васил Левски е като цар на трон. От смелостта ни враговете си мерят фразите. Колко и ни мразите, 100% ще загазите. Сектор бе чест, на цете сме божите. Тръм в очите на велможите, на вложите. 25-та титла и златен дубъл. Ще се види фул контакт, колко опит си натрупал. Винаги с позиция на първа страница. Насека да ни знаят копеле извън граница. Никога продажни като повечето меди. Още много отворени, а лицата ви са бледи. Образът на Гунди за нас е спомен светъл. На всички вечни дербита съм бил свидетел. Чашите са пълни и следва гол след гол. Твърдо против полицейския произвол. Кои сме ние? Сигурно се сещаш. София Запад, по-добре да се оглеждаш. Кои сме ние? Глава надолу свеждаш. София Запад, не е зле да се оглеждаш. Кои сме ние? Сигурно се сещаш. София Запад, по-добре да се оглеждаш. Кои сме ние? Глава надолу свеждаш. София Запад, не е зле да се оглеждаш. Ти кажи сега, кои са момчетата? Като чуят само Запад, ще си щупат кръчетата. Не знам какво говориме, бе, нема какво да гледаме. То път ще ви орениме. Всички ни знаят и винаги си траят. Още ни обичат, а на нас разчитат. А и европейският с нас. Кво да ти разправя, дърпай с мръсна газ. София Запад. София Запад. София Запад. София Запад. Звуковен тъпен от сирена, ехти от към герена. Къса къса атмосферата на сантиметри от терена. Стадиона гърми го и червена фанелка. А до него експлодира една стара панелка. Заряда във въздуха плаши даже и ушен. И дърпа назад на шомбарута на души. Всичко живо пее, пиратско знаме се бе. Откъдето след обяд слънце в ушите огрее. Без битка ми шоци не, няма победа. И да, мразиме свинете шо, защото сме говеда. Крайно десни, с нацистки песни посрещаме, поплащаме и ви изпращаме. Цял един народ вярва в това, че Левски в превод означава свобода. И само Левски е стона на стадиона. Ако си резан фест, по-обре сей дома. И винаги сте знали къде сме. А вие къде сте, бе? Питам къде сте. Без капка страх, нито крачка назад. Защото нашия празник вие наричате ад. През годините, през дебрите на Балкана, Витоша настръхва. И с надгробна почет за светините, легендата насред Витиня ни прекръства. Едно име, една идея, това е Левски. Да, усеща се в гърдите Българио. Знай сред твоите шири небесни, ние чуваме плача ти. Къде си, сина? На стадиона сме, майко, ето ни в София. В София, за твоята история. Свободни сме, майко, да, духом и словом си.
идея за победи, непоправена емоция. Девиза ни ехтин, Левски или смърт. А на прага на неправдата не могат да ни спрат. Левски е в гърдите ни, почитаме дедите си. Пазим сантимента в смисъла на групите им. А притчата, брат, е повелява. Българин глава си дава, турчин не става. Брата не предава като Хайн. Знаеш, it's not only football for a long time. Балканската хайка, ей! Обеля крил, мадафака, Левски, София! Гюрфа! Трябва да ви чувам всичките, ей! Аре, бе! Приятели левскари, подайте си ръце. Часът голям удари и няма накъде. Славно изправени, но някак си забравени. Се лутаме избавени, сърцата изоставени. Мечтите ни покварени, главите ни са шарени. Така сме възпитавани, дано да сме разкаяни. Приятели и мърши, във пъста въртележка. Животът е брутален, вземи си забележка. Традициите славни на този сектор син. Заклекме се отдавна, напред да продължим. Да вървим, няма да се уморим. Да запълним стадиона, състим се всички сили. Да кръщим апостоле Амин. Не спират да топят, всички сили тичам, близо е върхът. С любовта към Левски минавам през годините. Превърна ме в мъж, идеята за силите. Силите сърца не спират да топят, всички сили тичам, близо е върхът. С любовта към Левски минавам през годините. Превърна ме в мъж, идеята за силите. Аре бе, Джонка, кажи на тия балъци малко. Мишкареят си гъздело, мнозина покреме. Едни в тащата борба, не са дори за ден. Неделя се наричаш мен, не знаеш ти, че ти за мен. Наричаш ме актюнен, това е моят пален. Последните сотрики, купувам си билет. Изпродрено гърло, запявам нов куплет. Отборът се подкрепя, без милост до допея. Оставаме на фронта, майко в България. С синята фалетка, се чувствам най-добре. Фен съм на легенда, не на шибано метре. Обичам миризмата на факта и на дип. Обичам да налагам левскарския режим. Сините сърца не спират да топят. Всички сили тичам, близо е върхът. Стулта към Левски минава през годините. Превърнаме в мъж идеята за сините. Сините сърца не спират да топят. Всички сили тичам, близо е върхът. С любовта към Левски минава през годините. Превърнаме в мъж идеята за сините. Ще простим на парад, на рада си ние ще броним.
полския Краковия, холандския Аякс Амстердам и българския Левски. Доколкото знаем, феновете на Краковия и Аякс са се били срещу привържениците на Левски. Това е с Степан Хиндлиян, ако не се лъжа, шефа на националния клуб на привържениците на Левски, за един първи коментар на това, което се е случило, на тези грозни сцени, на които сме станали свидетели не само ние, както обичайно, но вече един по-широк кръг от хора в Европа. Добро утро! Здравейте, да, до мен тук е Степан Хиндлиян, председател на фенклуба на Левски. Каква е информацията, с която разполагате до момента за сбиването? Информацията най-актуалната, която мога да кажа към момента е, че всички наши момчета са освободени към този час и няма нито един задържан в арестите в Братислава. Колко са били задържани първоначално и каква е причината според информацията до сега за сбиването? Това, което знае, е, че са били задържани 45 българи, следствие на това, което се е случило с нощи. Всичките те вече са освободени. Доколкото ми е известно, словашката полиция е действала доста бързо и доста бързо е установила, че нашите хора са били нападнати на място от холандци и поляци. Колко са пострадалите българи? Нямам информация за пострадали българи. Напротив. Това, което мога да кажа със сигурност, това, което се споделя и в словашките медии вече, е, че групата български привърженици е била атакувана от двойно, че и отгоре повече по брой поляци и холандци. Имаме въпрос от студиото. Да, дали господин Хиндлиян ги познава тези момчета, които вече са освободени от ареста? И говорил ли е с тях? Познавате ли момчетата, които са освободени от ареста и говорили ли сте с тях? Познавам почти всички, които са били там. Да не кажа всички, говорих с доста голяма част от момчетата. Това, което ми е известно към момента е, че те ще стигнат до стадиона и до вечера ще подкрепят Левски. Ако ми позволите да кажа нещо, което е изключително важно. За втори път публика на Левски попада в такава ситуация в рамките на 2 години. Предишният случай беше в Хърватска, при гостуването ни на Хайдук Сплит. Тогава имаше един инцидент в Задар. Сега се получава същото нещо. Левскарите биват нападнати, след което те, разбира се, отвръщат, защото когато те нападат, ти трябва да се защитиш. Отвърнали са подобаващо. Добре, благодаря ви. Това е тук от нас. Да, благодарим.